Дянков. Андре. Сега Муса Коита задържа топката. Коита опита да подаде към Георги Андонов. Пресечен беше този пас. Отново Коита. Игра с глава. След това Кюмурджиев чисти. Разбъркване пред наказателното поле на Академик София. Коита отново игра с глава. Георги Андонов пада на земята. Няма нарушение. Получи се лек хаос в наказателното поле на Академик София. Сега Хайри владее за Черноморец Бургас. Какво ще направи Енис Хайри в наказателното поле? Връща топката към Паланков. Той не е точен. Траян Дянков. Шанс сега пък за Академик да контратакува. Дянков се върна и успя да пресече това подаване. Двама футболисти лежат на терена. По един от Академик София и Черноморец и играта е спряна. Междувременно Локомотив Пловдив вкарва трети гол във вратата на Видимир Раковски. Локомотив Пловдив, Видимир Раковски 3-0. Берое Сливен 1-0 и Пирин Черноморен 0-1 са другите два резултата в мачовете, които се играят до момента. С начало 15 часа. 1-1 пък е резултата от срещата, която наблюдавате в пряко предаване по BTV Action между Академик София и Черноморец Бургас. Малко време остава и за двата отбора в търсене на победата. Старокин за Черноморец. Коита задържа топката, но си е помогнал с ръка. Нарушение за Академик. Сега вратаря на Академик отива да изпълни този фаул. Забавиха се домакините близо 20, дори 30 секунди, за да подновят играта. Може би точката влиза определено в техните планове. Хайри удари Стойко Сакалиев. Няма сигнал обаче на арбитъра. Интересно е да видим повторение. Доста нерви между Енис Хайри и Стойко Сакалиев в този двубой. Посегна Хайри, дали успя да удари Сакалиев, но Сакалиев падна на земята. Ето момента. Интересно е, че много близо до ситуацията, на не повече от метър, беше тъч арбитъра от близката страна. Ако беше преценил, че има нарушение, то това щеше да бъде директен червен картон за Енис Хайри. Борел. Коита остана под топката. Питат да натискат играчите на Черноморец своя съперник в неговата половина. Тъче е за Академик. Втора смяна в отбора на домакините. Лъчезар Манчев с номер 3 на мястото на Маркус Бонфин. Ето така се прави смяна. Поздравление за Маркус Бонфин, който на спринт излезна от терена, за да бъде заменен, без да се губи никакво време. Наистина поздравления за Маркус Бонфин. Пемба игра с глава. Няма нарушение. Паланков пазва в дясно и неточно отиграване в крайна сметка на Траян Дянков. Последни 3 минути от редовното време. Най-вероятно ще има и около 3 минути продължение, така че все още има време и за двата отбора да стигнат до победата. Рикардо Андреев владее за Черноморец. Към Паланков. Коита. Андре веднага търси Георги Андонов. Опит на Андонов да продължи атаката с едно докосване неуспешно. Сакалиев за Академик.
Върфин в първия момент на Сакалиев. След това чисто му отнета топката. Хайри тръгва в нападение за Черноморец. След това подава доста спорен пас към Траян Дянков и това пък може да е шанса за Академик София. Подаване към Редовски, който обаче е останал в засада. И тук ще е нужно повторение. Не, по-скоро може би имаше засада, но отново спорно положение. Лежеше футболист на Черноморец на терена, по тази причина топката е изчистена в тъч. Играчите на Черноморец сега върнаха топката. Във владение на домакините. Недобро изчистване сега на вратаря Стоянов. Койта изпревари Юлиан Петков. Подаването е към Старокин. Той опитва след това продължение на атаката с едно докосване. Не точно. Влезахме вече в последната 90-та минута. Хайри. Паланков. Андре. Над всички Мбемба. Петров. Към Иванов. Той сгреши при изнасянето на топката. Траян Дянков овладява. Мартин Тошев, извинете, беше това. Изстрел от негова страна. Право в ръцете на вратаря. Хайри. Фаулиран от Сакалиев. 3 минути продължение на редовното време. Абсолютно логично продължение. Последни 3 минути. Андре за Черноморец. Към Дянков. Рикардо Андре. Дълго си поведе топката и тя му беше избита. Сега Терзиев. Към Лис. Добра техника от страна на Моитис. Лис успява да премине през Кюмурджиев. Центрия в наказателното поле. Топката беше изчистена. Траян Дянков. Подаването е за Мартин Тошев. Тошев какво ще направи? И той остро центрира по земята. Хвърля се вратаря Борислав Стоянов и успява да улови. Дали това не беше последния шанс за Черноморец Бургас? Подготвя се и трета смяна за Академик София. Сакалиев междувременно владее. От крака на Хайри. Тъч за Академик. Едис Селимински с номер 8 влиза в игра за отбора на Академик на мястото на номер 4 Иван Редовски. Определено тактическа смяна. За домакините от Академик. Следващия кръг Черноморец Бургас е домакин на ЦСК. Един също много интересен двубой. Днес пък ЦСК гостува на Левски от 18 часа. Пряко по BTV Action този изключителен сблъсък. Черноморци атакуват. Подаването е към Лис. Задържа топката Лис и печели ъглов удар. Корнер за Черноморец Бургас. Точно минутка до края на продължението от 3 минути. Сега почти всички футболисти влизат в наказателното поле на Академик София. Ще се стигне до късна драма в края на матча. Все още изчакваме изпълнението на Лис. Ето го и него. Хайри игра с глава. Никакви проблеми за Академик София.
всичко личи, че двата тима няма да могат да се победят, защото остават не повече от 20 на секунди до края на матча. Хаири с глава. Сакалиев. Отново Стойко Сакалиев. Нарушение на Рикардо Андре срещу Сакалиев. Дали пък Академик София няма да стигне и до победата при това изпълнение на фаул. Сега път почти всички играчи се пренасят в наказателното поле на Черноморец Бургас. Късо изпълнение. Юлиан Петков. Подаване в наказателното поле, където Енис Хаири чисти. И това е последния съдийски сигнал. Академик София и Черноморец Бургас завършиха при резултат 1-1. Георги Андонов откри за гостите в 32-та минута. В 49-та Аспарух Василев изравни за 1-1. И така Академик София и Черноморец си поделиха по една точка в тази среща.